зрители на YouTube. Аз съм Панчо Димов и днес мисля да ви покажа урок. Как да си сложите скин на 11.0. На 11 там до 11. Build 5, 10 там. Не ги знам точно. Значи, стигате в Google Play и пишете скин стилер. Ето е програмката тук. Ето е. Примерно Рамбо. И излиза някакъв скин. Това не трябва да го видите. Примерно... Дайте аз тук ще напиша як скин. Тук даже има всякакви скинове. Има даже скина на знака. Ето. Има една в едно B, има за TDM, има на много хора. Може да ги търсите от това приложение и да ги търсите. Гледате няколко пъти рандом, ако не ми харесват скиновете. И ето примерно ето скин. Отидете Apple Skin. Цъкате МКП, Changer. Излизате. Отидете тук. Оха, има нови скинове. Отивате, цъкате тук. Цъкате това. Ето. Примерно ето този скин. Не е скин, И ето го скина, който изтеглихме. Не може да се види отпред. Запращането му заребева. Убиваме крави с него, всичко правим. И да, това беше моят урок. Бяхте с мен. Аз бях Панчо Тимов. И да, надявам се да ви е харесало и до скоро.